Накрая сме си вкъщи. Сега бяхме на училище и бяхме на тренировка. Добре, да отидем нагоре. Добре, малко да си почиваме. Ела в стаята ни. Окей. Защо? Все още съм забравила, че имаме да купуваме много неща за тази стая. Изглежда ужасно така. Утре сме почти вендени, ще отидем на магазина да купим много неща за тази стая. А сега да си преоблечем пижамите. Готови сме. Аз ще си измия зъбите. Ама не, после ще си ги измием. Ела. Или пък... Дай сега да си ги измием. Защото вече ми се спи. Ама нали щяхме да правим пижамено парти? Сега се сетих, че нямаме никаква украса за стаите. Айде да се вземе с четката. Ето от... Чакай. Сега. Чакай, я пробвай сега. Натисни я. Просто. Браво! Аз къде? Ти къде плюеш? Аз съм готова. Аз. Айде идвай да лягаме, че много ми се спи. Аз лягам тук. Лека нощ! Лека нощ. Добре, кога ще пуснем Тихо! видеото? Пуснах го. Добро утро. Защо ще е тъмно? Добре, нищо. Вече стана сутрин, виж. Имам 2 минути. Добре, айде да ходим на магазина бързо. Ей, Валерия! Ела отвън. Да, аз забравих да се преоблека. Да, забравих току-що. Хубаво, че те припомних. Добре, готови сме. Айде, идвай на магазина. На магазина отиваме. Вече е сутрин. Така. Идвай, чакам те. Добре. После отвори вратата, защото аз се я затворих. Готово? Идвай. Къде си? Няма че те удари. Чакай, сега ще взема кола. Добре, айде, качвай се. Готово. Внимавай да не се блъснеш. Няма да се блъсна. Да. Абсолютно сигурна. Айде, слизай. Сега само да видя това дали е правилния магазин. Да видим. Ето виж, супер, правилния е. Да отворим. Взех украсата, идвай. Може би забравихме малко. Не съм сигурна. Айде, идвай. Аз вече взех украсата. Браво. Прибираме се вкъщи.
Само да А си. кога ще ходим в училище? Аз забравих, че е почивате. Вече стана 10 часа. Ние станахме в 5. Колко бързо минава времето. Не знам. Не е хубаво. Но малко. Айди. Отвори. Ти сама можеш. Видя ли? Сега айде нагоре. Айде нагоре да украсяваме. Тази стая ще се превърна в най-яката момичешка стая. На света. В синьо или лаво. Нашите любими цветове. Сега първо слагаме ето тук лилави лампички. Тук сини. Тук лилави. Тук сини. Тук лилави. Тук а пък тук Трябва да сини. донесем и напитки, и храна. Аз съм купила всичко. Тук лилави. Тук сини. Най-готиното момичешко парти. Уху! Тук лилави. Там нищо. Това е просто заблекалня тук. Сега да изгасим лампите, да видим колко е яко. Еха! Ама ето тези са светло сини, така че ще ги направя ще са тъмно сини. Готово. Много е яко. Вижте! И ето тук в тоалетната също е много яко. Обаче все още не сме готови. Ето това слагам тук. Меко е. А сега ще сложим и лилаво. Готово. Много е. Добре, ето имаме си два барбарона. Трябва ни, ето тук, чакай, какво ни трябва още? Сега ще сложим долу, долу ще сложим хладилник с Кока-кола. Аз взех хладилник с Кока-кола. Сещаш ли се? Ела долу. Сега ще сложа хладилник с Кока-кола. Ето, виж. Ела долу да видиш. Имаме хладилник с Кока-кола. Къде отидем? Долу съм. Идвай. Идвай долу. Ти долу ли си? Да, долу съм. Айди, идвай. Не става. Не мога. Чакай. Чакай да те взема. Благодаря ти. Виж, имаме машина за Кока-кола. Сега ще сложа в нашата стая телевизор. Не се е развалило.
не мога да сложа телевизор. Ето тук ще го сложа. Не. Сега да отидем. Долу съм. Горе съм, де. Аз нещо не мога. Я отиди надолу. Чакай малко. Чуй се. Без да исках, махнах малко украса и сега трябва да я сложат пак, така че ще изчакаш. Добре, чакам те. Направя няколко обиколки. Идвам да те взема. Идвай. Нека да избяга. Чакай, ще те кача на конче. Виж колко е яко. Сложих телевизор. Ето там горе. Яко. Сега ще го пусна. Ще се гледаме Netflix. Виж, пуснах го. Ой, колко е сладко. Много се сладки. Виж, ето го нашето училище. И ето го басейна. А плажа де? Има нов крадец. Трябва да е в нашата къща, може би. Поне са го хванали. Имало е пожар. А през коя година? Не знам, сигурно тази. Добре, сега все още е сутрин. Ела навън. Да учи... ние днес е почивен ден, но ние днес отново сме в училище на мажоретки. Как забравихме? Да, нищо. Ние може когато се искаме да учим, ама дай по-добре сега. Ще се преоблечем там. Вече е вечер, ама нищо. Аз имам ключ за залата. Победа. Победа. Котките са най-добрите. Аз мисля, че е тъмно вече. Тихо. Нищо. Победа. Котките са най-добрите. Добре, сега да се прибираме вкъщи. Там ще се преоблечем. Стигнахме. Чакай. Сега трябва да се сложим. Сега трябва да се изкъпим. Ела. Готови сме. Айде, идвай да се къпим. Айде, давай ти. Сега трябва да се сложим нормалните дрехи, по-точно нощницата. Добре, готови сме. Айде, идвай да лягаме. Може малко да гледаме филм. Лека нощ. Чакай да пусна малко. Ама не, няма да пускам. Лека нощ.